Може ли да се спре автомобил временно от движение заради поставени джанти с по-голям цулаж? Това е един доста често задаван въпрос към мен от хората. Ето го и отговора. Действителност, това са доста редки случаи, при които може да се издаде заповед за прилагане на принудителна административна мярка от полицейските служители за това, че автомобилът има поставени по-голям цулаж джанти, но все пак не са изключени тези случаи като хипотеза за временно спиране от движение. Ако производителят на конкретното МПС е предвидил, че е допустимо поставянето на по-голям цулаж джанти, то тогава вие може да обжалвате съвсем спокойно издадената заповед пред съответния административен съд и да представите доказателства за това, че производителят предвижда именно поставянето на по-голям цулаж. В повечето случаи представянето на конкретна характеристика за съответния автомобил и модел ще бъде достатъчно, за да прецени съдът, че издадената заповед е незаконосъобразна. В този случай, ако вие сте направили и разноски за защита по делото, те ще ви бъдат присъдени от съда, а заповедта ще бъде отменена. Тук също така е много важно да се каже, че полицейските служители не могат произволно или така нареченото на око да преценят дали цулажът е твърде голям за конкретния автомобил или не. Те трябва да проверят и трябва да се ангажират доказателства, от които може да се направи извод за законосъобразност на издадената заповед, тъй като все пак засяга движението на личния ви автомобил и неговото спиране от движение.